Така, драги приятели, това е новия шампион на Диана. Взе Мастърс купата. Най-престижното отличие от всички. 25 турнира се изиграха и в крайна сметка това, което всички очакваха в общи линии, се случи. Едис Батран спечели Мастърса и то почти без да бъде затруднен. Едис, кажи първо за Мастърса мнението си, прекъсна веднъж, в смисъл доигра се след още 2 седмици. Кажи си първо какво ти е мнението за турнира. За Мастърса ли специално? Да, за Мастърса. Мастърса започна с доста неприятни условия времеви и прекъснаха се някои мачове, както моите особено. 2 от общо 3 мача. Всеки беше излезнал с цел победа, но аз спечелих и 3 си мача така с доста физика. И след това вече, след тези 2 седмици, които минаха, стигнахме до днескашния ден, в който аз бях натрупал доста игрови опит, рутина и физическа сила. Бях много самоуверен, понеже последните 2-3 седмици имам доста спечелени турнири на други места. И това се и доказа, нали? Играх на четвъртфинал с играч, който рядко побеждавам. Много победих категорично. Имаш пред Любо Маринов. Физиката ли според тебе беше основен компонент, с който превъзхождаше всички? Основно физика и рутина. Рутина, понеже минимален брак в ударите, т.е. минимален брой грешки, процентен тенис, доста фокусиран. И физиката, която в момента, физическата форма, която имам, тя най-много ми помогна, съответно тя ми дига и самочувствието. И така по този начин става много неприятно за съперника. Ти спечели преди това Мастърса на интерактив тенис, преди това още един турнир в Сандански. Последно това... кога си губил на турнир? Диана тук спечелих пак. Значи 4-5 поредни титли. 4-5 поредни титли. Изненадан ли си? Очакваше ли ги? Да си призная, аз винаги си слагам по-големи цели от възможностите, които имам. Но чак толкова поред всички тези неща, които се случиха, не очаквах. Нали? Да. В принцип не очаквах, но имах доста висок таргет, който си бях заложил. И мисля, че това, което се случи, е заслужено. Така... полуфинала и финала също. Нивото, как ти се вижда на всички турнири? Можеш ли да направиш на бързо сравнение? В общи линии, между другите турнири, които си играят и Диана, или? Да. Тук естествено е най-високо нивото. На ITL, примерно, на полуфинали и финали също се доближава нивото. Даже на финала мисля, че беше играча, с който играх 2 финала, бивш играч, т.е. бивш състезател. Да. С него също, благодарение на мачовете с него също съм на това ниво в момента. Те доста ме надградиха. На тези уикенд турове, които играеме... През седмица не тренираш, нали така? Нямаш време? Не. Играеш само мачовете от турнирите на интерактив? Да, ако има 1 или 2 мача. Браво. И останалото вече е тичане. А зимата какъв е плана? Зимата плана е сега, преди да почне зимния сезон, малко почивка, малко фитнес, да дойдем на себе си, защото всичко това е изморително и мускулната ми маса е доста отслабна в момента. Фитнес и след това, както и миналата зима беше, по един турнир на седмица, евентуално и фитнес пак. Добре, мерси. Още веднъж честито и зимата ще се виждаме пак.